Здравейте, приятели! Днес сме решили да ходим до Цигов чарк с Криси. Както може би се забелязва вече, имам микрофон. Днес ще му направим проба. Да видим как е звука. Вече се снимам на... Чакайте, на какво снимам? На супер лайт. И мисля, че се вижда доста по-добре. Вече се вижда мотора, пътя. На мен ми е удобно така. Поръчах си батерийката. В смисъл, тя дойде, но не я отворих. Отворих си адаптера, микрофона. И батерията просто остави в шкафа, защото като цяло не ми трябваше. И днеска с Криси решихме да караме. И отварям аз батерията. И гледам, че е три пъти по-голяма от тази, която фактически ми трябва. И бях много разочарована. Писах имейл до сайта, ако може да я върна, за да си взема такава, каквато ми трябва. Не знам какво съм гледала, просто това беше единствената батерия в този сайт за GoPro. И аз шматката поръчвам. Веднага поръчвам. Ма какво си дошъл да ми тропаш пред мен, бе? Криси не е дошъл да пука пред мен. Да, просто нещо му стена мотора. Сега спряхме. Обади се на... Момчето, дето му прави тунинга, да го пита. Що може да... става така. Ще видим дали ще продължи. Мотора на Криси не е добре. Като натисне съединителя, мотора се форсира. Тоест, да, форсира се. Блипъра, квикшифтър, оф, майко, квикшифтъра нещо му се е бава с блипъра. И пък като го изключи и пусна, исках седма да пусна. Като ги изключите, адвет всичко е наред, така че сега звънна на котото и ще ходим до Пловдив. Защото не може да се кара така. И... Май-май няма да ходим на Цигов чарк. Ще въртнем до Пещера, там се убиваме към Пловдив. Идем до котото да види разчетичката, какво е. И може би после ще се върнем. Вече сме в Пещера. Току-що влязохме. И вече отбиваме. Ей, що минах през най-кофти мястото? Влязохме в Пещера, излизаме от Пещера. Чакат хората да изръмжим, бей! Топ! Да, излязохме. Криси е искал да види някакъв негов приятел. Ама си тръгваме. GoPro-то ми пак заби. И май-май ще го връщам. Защото... Защото какви са тия проблеми? Не иска да се включи от половин час, цъкам, натискам, никой от никъде. Трябваше да му извада батерията и тръгна. Ама... Понякога не иска да се изключи. Не знам, само аз ли ги имам тия проблеми, защото на Криси GoPro-то си е окей. И до сега не е правило. Ах, нищо подобно. Вече сме в Пловдив. Видяхме пътя за Катуница и се отправяме то бич. Супер! И се отправяме на там.
Нищо не е пипан. Той новия катализатор и гърнепа на 2 метра. Те ги слагат задължително човек, защото трябва да покрият най-шки норми. Те особено от КТМ, знаеш как ги натискат човек. Добре, Кроце. Еми, хубаво. Айде, приятен път ви пожелавам. Айде, чао, чао. Кажи здравей, че съм мотовлогърка вече. Да. Айде, чао. Благодарим. На обратно. Обравихме Ямахата. 2 часа. О, тук има стоп. Майко. Добре, спря. Отиваме да хапнем нещо, че сме цял ден само на закуската. Аз трябва да зареда. И така. Не стигнахме до Цигувчарк, но няма проблем. Тръгваме си от Пловдив. Хапнахме в Хепи. Заредихме в Лукойл. И си отпътуваме. Сега ще минем през селата. През язовир Пясъчник. Май сме ние вече. Айде, де. Айде. Си ме изостави. Така бих го казала аз това. Много беше жега в Пловдив днес. Направо... Ние дойдохме в най-голямата жега. 2 часа. 3. Здравейте! Чай, че така понякога като не видя мотористите и после ми става много гадно. Аз винаги поздравявам. Зад мен се задава едно бързо BMW. О, не, BMW, Мазерати! Май трябва да се свием, Криско. Да. Сихме се да направим път на Мазератито. Няма какво да се състезаваме с него. Здравей, здравей! Видяхте. Поне аз, де. Криси може да се дръпне с вами за ратнице, ама аз нямам право. Крайно време е да кажа чао. Тъй, че дано да ви хареса този влог. О, между другото, имам, да. Канала ми събра повече от 100 абоната. Много благодаря. Явно изкачвам на хората в YouTube. Благодаря. И ако ви харесва този влог, може и да го харесате с лайк бутона. Да. Хайде, чао-чао, преди да е свършила батерията.